Здравейте хора, аз съм Криско, днес съм с Криско и в този епизод ще ви покажа как да се изтеглите само по GTA. Ето я. Но трябва да изтеглим GTI, тъй като аз имам вече. Ако някои хора го имат, да се го встават. И така, нека започваме с първата стъпка, която трябва да направим. Значи, трябва да се го ставят. Значи, отидете в браузър Google и пишете само П. И цъкате и влизате точно така, пишете само П. Влизате в първия сайт. Кликате върху него. Ще го има в описанието. Ако някой не го знаят. Така, ето, виждате тук. Са някои неща, които влизат тук просто само П. Отидете на Downloads. Кликате сега и тук на Download. И стеглите първото. Ето това. Стеглите си. Ето тази версийка. Първата, не първата, защото е бъгната. Не повече, ето това. Стеглите. И така, стеглите го. И след това ще ви покажа основните неща. Значи затваряте браузъра, той вече не е изобщо нужен. Отваряте го. И след това, отсъкте десен бутон на GTA-та. Десен бутон. И тук отвори местоположението на файлът. И тук вече имате много програмки, нали, тук вече само се е записала. Давате надолу. Ето я. Смазате си на десктопа. И така. Нека да преминем към играта. И готово. След това. Цъкате върху цялото. Два пъти. Да ви изкарва този прогрес файл. Тези файла. Сега да кажа, че това са сървъри на приятели. Нали? И така. Тук трябва да си пишете никът, с който искате да влезете. Аз пиша BG, Криско 23. И така. И цъкате тук върху сървъра, който искате, нали, вашето име кое е. Върху него и хоп, джойвате и ви пуска играта. И оттам нататък ви може да знаете. И това е хора. Много съм ви помогнал, нали, ако някой не знаеха как се прави това, нали, как се изтеглите само по. Ето аз показах. Много ви съм помогнал. И чао!